Чува се нас. Моето питане е свързано с обхвата на щампата. Както се спомняте, преди около месец един дикънен склад в Пловдив падна и целият град започва да го защитава, въпреки че от това склад не остана много. Ние от 20 и повече години, когато са разхождани по улица Водопад, гледаме както година на година и тази щампа си отива и през 2014 година една група общински съветници влезнахме вътре, изискахме проверка, правихме снимки и мога да ви кажа, че няма да издържи дълго тая постройка, ако остане в този вид. Само моят въпрос към господин Кмет е следване. На какъв етап на решаване е проблема с така наречената щампа, дарението на Христо Георгиев на Карлово, след като през 2014 година групата съветници посетихме обекта и предизвикахме наместа на комисията от Националния институт за недвижимо културно наследство. Благодаря. Който може да... Въпросът е много сериозен и аз искам с няколко думи само да ви карам в историята, защото тя е важна. 1890 година първа копка на фабриката. 1891 година фабриката е открита и почват да работят. До национализацията през 1947 година. Още едно важно за мен изречение като факт. В една от промените на завещанието на Евлоги Георгиев, което той изготвя след внезапната смърт на брат си Христо, е записано: наследникът ми ще даде на Карловското градско общинско управление фабриката и всички здания и машини. Това е направено. До 1947 година, когато фабриката се национализира, знаем след това Теодоси Марков, Карловска Куприна, дружеството Булгар Лизинг и в момента собственик на имота е дружеството Булгар Лизинг Бургас, представлявано от изпълнителния директор господин Димо Кадрък. Това е публична информация, не казвам нещо, което закона не позволява. От времето на приватизацията сградите не се ползват по предназначение, не се обитават и не се поддържат. През 2004 година община Карлово е предявила иск срещу акционерно дружество Карловска Куприна да бъде отстъпена собствеността и предадено владението на дворното място и на сградите на щампата. Сега искам тук внимателно да ме чуете. Районен съд Карлово е отхвърлил иска на община Карлово и решението съответно е потвърдено от Пловдивски и Върховен касационен съд. Факти, не коментирам. Не знам кой е, не съм гледал имена, казвам и факти. Колеги, моля, от 2014 година ние сме в постоянна връзка с Министерството на културата и по този въпрос. И благодарение на общите действия, които предприехме по моя заповед, беше назначена комисия, която направи оглед и въз основа на доклада от комисията, която е назначена по Закона за културното наследство, съм предписал, не знам дали използвам точната дума, но съм изискал от собственика да извърши определени действия за укрепване и реставриране на сградата, защото има реална опасност тя да се срути. А може би това и желаят. Защото тя е паметник на културата и знаете, че такъв паметник на културата, който и да е собственик, не може да направи 1 сантиметър някакви промени без разрешение от Института по паметници на културата. Сега носиш
името си Минка. Тази моя заповед е оспорвана в административен съд. Пловдивски административен съд отхвърля жалбата на Булгарлизинг Бургас и преди 2 дена, в понеделник, аз бях на 9 часа сутринта във Върховен административен съд, заедно с адвокат Попов, който съм упълномощил да представлява общината по това дело. И това, което успях да кажа в краткото време, което ми беше предоставено, това, което изнесех и пред вас, че сградата е с, освен паметник на културата по закон, тя е дарение на нашия град, несправедливо отнето и е с особена сантиментална и историческа стойност за карловци. Надявам се, между прочим, прокурора, който присъстваше, защото на такива дела присъства и представител на Върховна прокуратура, потвърди, че тяхното становище е за отхвърляне на жалбата. Надявам се и дълбоко вярвам, че Върховният административен съд ще отхвърли жалбата на Булгарлизинг и те ще бъдат принудени да укрепят сградата и да я доведат в такъв вид, който поне да я предпази от срутване и да я запазим за поколенията. Иначе има и други разговори неофициални с Булгарлизинг. Те искат да им се плати сградата. Аз им казах, че няма кмет на Карлово, който да излезе пред Общинския съвет и пред гражданството. Не иска да града да плати нещо, което е дарение от братите Елоги и Христо Георгиев. Това е отговор. Господин Малов, имате второ питане. Благодаря, уважаеми господин кмете. Жалко е, че живеем в държава, която не уважава волята на дарителя. Още по-жалко е, че ние продължаваме да гледаме как тази сграда се руши. И затова аз ще предложа в една докладна другата сесия да създадем един фонд. Един фонд, който да започне да набира средства и когато тези средства станат достатъчни, да можем да направим и сами ремонт. И т.е. да изпълним това, което съдът ще реши. И после да придобием тази сграда, както той е придобил дълг срещу собственост. Благодаря. Благодаря, господин Малов.